всеки от нас начинът на хранене е много личен въпрос. Всеки сам избира какво да яде. И все пак, консумацията ни има голямо влияние върху световния климат, колкото и невероятно да звучи. Защото производството на храни е един от основните двигатели на глобалното затопляне. Ето защо все повече хора се замислят как да променят хранителния си режим така, че да вреди възможно най-малко на климата. В България тези размишления може и да не са много разпространени, но това се дължи основно на ниските ни доходи, които не ни дават голям избор. В богатите западни държави обаче въпросът стои непрекъснато на дневен ред и се обсъжда както и на експертно, така и на политическо ниво. Ще оставим политиката на страна и ще погледнем какво препоръчват специалистите. Почти всички са единодушни, че месото води до повече вредни емисии, отколкото растителните продукти. Освен това, храните, докарани от другия край на света, имат заради транспорта по-голям въглероден отпечатък. Едно от най-масово разпространените твърдения гласи, че биопродуктите щадят околната среда. При тяхното производство не се ползват изкуствени торове, определени фуражи и генно модифицирани култури. Това обаче води до по-слаба производителност в сравнение с конвенционалните методи, посочват експертите. Стига се до там, че 1 кг биопродукт изхвърля повече въглероден диоксид, отколкото обикновения продукт. В Германия, например, са изчислили, че литър конвенционално мляко произвежда 1,4 кг CO2, докато биовариантът е с 1,7 кг. От друга страна, екоактивистите от ВВФ посочват, че торовете и пестицидите много бързо умъртвяват дребните организми в почвата. Изчезнат ли тези животинки, се губи способността на Земята да задържа въглероден диоксид. Напоследък много модерни станаха заместителите на кравето мляко, правени от овес, соя, ориз или бадеми. Хората масово ги консумират, нищо, че нямат непоносимост към лактозата. Идеята е, че по този начин се намалява животновътството, а оттам и вредното му влияние върху атмосферата. Не всички растителни алтернативи обаче имат еднакво добър ефект, показват анализите. Оризовите и бадемовите напитки, например, се представят по-зле, отколкото овесените, най-вече защото оризът, заради начина на отглеждане, и без това има сравнително голям въглероден отпечатък, както и защото бадемите на европейския пазар се произвеждат основно в Испания и Калифорния, където има голям недостиг на вода. Ако прибавим този проблем към екологичността на някои растителни суровини, тогава се оказва, че обикновеното краве мляко е по-щадящо за климата, отколкото напитките от соя или бадеми. Освен това, кравето мляко съдържа много повече хранителни вещества в сравнение с растителните заместители. Така, за да се набави същото количество полезности от растения, консумираният обем трябва да е доста по-голям, а това влошава въглеродния баланс на имитиращите продукти. Потребителите на Запад често си задават и въпроса дали сиренето или месото са по-вредни за климата. Според специалистите това зависи най-вече от начина, по който е произведен съответния продукт. За направата на кило сирене отиват между 4 и 13 литра мляко. При нормални условия това води до 5,7 кг въглероден диоксид, а може и повече, в зависимост от вида сирене и мястото на производството. При килограм пилешко месо имаме средно по 5,5 кг CO2, като това включва и необходимите фуражи. Още по-малък е въглеродният отпечатък на свинското, средно по 4,6 кг на килограм месо. На другия полюс е говеждото. Там при производството на килограм месо се отделят средно по 13,6 кг въглероден диоксид. А как стоят нещата при напитките? Според учените, те са на второ място по парникови газове, веднага след месото и пред зърното и млякото. Макар и на 1 литър количеството въглероден диоксид да е сравнително малко, човек пие по 2-3 литра на ден и това увеличава дозата. С най-малък отпечатък са чешмяната и минералната вода, следват кафето и чаят. При чая най-голям дял има кипването на водата, а при кафето – изпичането на зърната. Така че каквото и да ядем и пием, неминуеме вредим на климата, малко или повече. Въпросът е да се намери точния баланс, при който хем на нас да ни е добре и да не се лишаваме нито от важните за организма съставки, нито от удоволствието от храненето и хем да не допринасяме повече от необходимото за глобалното затопляне. Или казано с други думи, всичко е отровно. В случая или за нас, или за планетата. Важна е дозировката.